Не търсете известно време. Зелени салата. Тя даде кака, голяма кака. Искате Марко? Айде слизай, разхождай ги тези маратонки. Айде слизай да ходиш. И защо си се побести, бе? Аби защо ти ще се побести? А? И що? Защо ще се побести? Тя ще да спи. Да спа. Като тръгнем да пътуваме. Айде. А тя кога заспива вечер? Половина. И си спи до сутрин. Малки тръгваме по-дремрънкващо положението. Днеска е станало в 8 часа. Ау! Шампанец. Тира да ми салата! Айде, давайте Ой, не дава. А сега, нема ли никой? Никой ли нема, глед? Нема никой. Айде! Айде, коле! Ножитката се е фанала, айде! Кой става? Мутуно, къде отиваш? Къде заминаваш? Дали се насради? Не. Айде! Айде! Айде, потейте се с бабата. Айде! Айде! Ето на лъжи. Айде! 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 Айде, Натка да спи, че ще пътуваме. Ще отиваме на София. На София ще идем, ба. И на София ще идем, ба. Там на София.